Иска, здравейте, приятели! Вие решихте. Новият отбор ще бъде Валенсия и първо искам да ви благодаря за тези 100 гледания. Надявам се всеки ден да ги получавам. Много ще бъда радостен за това, че ме подкрепяте. Наистина много ви благодаря за гласуването. Сега е време да започнем с отбора, който ви избрахте. Можем ли всеки ден, това ми е въпроса, да правим по 100 гледания, ако го направим и днес. Ще ви благодаря наистина. Наистина много, ще съм много доволен. Сега да си направим настройките. Трябва да играем доколкото знам в Лига Европа този сезон. Да видим, да, с Фенор, Франкфурт и Брюш. Добре сме. Нямаше група, горе-долу равностойна. Сега ще изтеглим последните пачове за съставите, така или иначе. Ето, че ги изтеглихме. Сега тук да си напиша данните. От България, разбира се, не обичам други националности. Само единствено България си слагам на менеджери. И така. Да видим в колко минути ще разполагаме за трансферен бюджет и да погледнем отбора. Да видим как стоят нещата там. И така, но най-напърво да си направим сейф. Ето, че си ни направихме. Така, да видим. Ако е възможно да спечелим купата на Испания. Така, да видим. Да видим какво трябва да направим. Се квалифицираме за Шампионската лига, иска отборът. Сега да видим съставът. Някой се е контузил. Феоли. Феоли на 23 години. Дясно крило. Мисля, че е класно момчето. И така. Вратата бразилеца Диего Алвеш. Не е лош вратар Диего Алвеш. Един голям доспар в Испания, бих казал. Да видим резервната скамейката. Скамейка Варгас. Да мисля, че е под наем от Наполи. Кейта, Виктор Руис, Гоите, ето го. Мичел. Играе като полузащитник или дефанзивен полузащитник. И така, сега е време да се съсредоточим върху трансферния прозорец. И така, първото наше ново попълнение, ще правим двойка с двама централни младоци нападатели и ще ги менкаме и каме. Добре дошъл на Ясин Бензия от Олимпик Лион за 1 800 000, 17 000 заплата. Така че, добре дошъл. Второто ни ново попълнение е Тони Хилхена. Той ще играе зад нападателя, нищо че е централен полузащитник. Идва в замяна си до Кита и 4 600 000, така че му каме добре дошъл. Получавам оферта за Жереми Матио от Уест Бромиш на стойност 4 300 000. Ще контратакувам на 5 500 000, да реши да се съгласят. И така, разменихме резервния вратар с този на Stoke City, младия вратар Джак Бътланд, който се развива като животно, идва при нас. Така че му казваме добре дошъл. Получавам оферта за младия ни нападател Палко Алхарцер на стойност 4 000 000 от италианския Катания, но няма да приемем, защото е млад и може да се развие много. Получаваме оферта от Уест Бромич Албион за Рикардо Коста. Стойност 2 700 000. И мисля да се съгласи, защото той вече е на стария на години. Така че да отива. Приятели, за следващия път искам да ми напишете в коментарите да предложите едно ляво крило на място на Пиати да вземем, защото много не ми допада лично. И така, да предложите едно ляво крило. Това смятам да бъде за следващия път. Следващия път мисля да приключи направо целият трансферен прозорец
И това беше от мен за сега. Чао!